Здравейте и добре дошли в най-новият епизод на Invesco Podcast. В днешният епизод отново на гости ми е доцент Царийски и сега ще поговорим от малко по-така една инвеститорска гледна точка относно макроекономиката и различни индикатори, като така малко по-в края ще поговорим за премията и смисълът за това дали да инвестираме в облигации, акции и като цяло какви са главните рискове зад инвестиционните пазари. Сега, преди да започнем, също искам да ви подтикна да се присъедините безплатно към нашия уебсайт investclub.bg. Линкове ще намерите отдолу, където също така по стечение на обстоятелствата ще видите и линкове за първите в България криптокниги, както и други от нашите платени или безплатни материали, като главно приканвам ви също да се присъедините и към нашата затворена Facebook група, която се казва InvestClub Общност. Достъпът отново безплатен е, всеки ден се споделя множество полезна информация и като цяло графиките, през които сега ще преминем, са взети от там, тъй като там ги качваме по-рано с така едно добро обяснение от страна на образователна гледна точка, какво се вижда на самите графики, какво може да очакваме и още един куп други неща ще намерите там. Нека сега продължим и със самият подкаст. Привет отново, доцент Царийски. Много благодаря за вече така последващото ви гостуване. Вярвам, че сега сме доста полезни на хората и ще разгърнем някои много интересни тематики. Здравейте на вас и на зрителите, благодаря ви за поканата. Като начало ще е много интересно да започнем с възгледите на институционалните инвеститори, т.е. най-големите, както вие често използвате този термин, мастодонти на финансовия свят и какво те мислят, нали, съответно за опасност страна и инвестиции, генерално макроекономика. Та сега и на зрителите ще им се покаже първата графика и ако искате вие, доцент Царийски, отворете коментара, съответно, може би за промените, също вие споменахте, че е добре да минеме през промените. Графиката виждаме от през май какви са били мненията и съответно сега през юли, последният месец. Да, значи графиката, за която говорите, това е едно анкетно проучване, което прави Банка в Америка и допитаните са основно институционални инвеститори, защото малки индивидуални инвеститор, той не е интересен. Тъй като, нали, знаете, забравеното движение, да речем, когато вземете едно твърдо тяло, в него имате много мънички молекули. Всяко от тях се движи и то много бързо. Причината това твърдо тяло да стои на едно место и да не се мести е, че всяко от тези молекули действа в противовес на някои от останалите. Тоест, когато вземете сумарното движение, сумирате векторите на движение на всяко от тези молекули, и виждате, че де-факто вектора е нулев. Той е с нулева дължина и, нали, де-факто с никаква посока, точно защото те се уравновесяват. Същото нещо се получава, нали, в повечето случаи на финансовите пазари, където малките инвеститори обикновено се бият един с друг, като даже това често се използва от финансовите посредници, които нулират техните сделки и печелят само от комисионната. Т.е. нали, те не излъчват тяхната сделка по-нагоре към инвестиционния посредник, който е над тях, а нулират сделките вътре помежду отделните клиенти и по този начин печелят чисто от комисионната, без да се натоварят с допълнителни разходи. Докато при големите инвеститори е друго. Значи там става дума за фондове, които са от порядъка на трилиони долари. Мисля, че предишния път с вас коментирахме BlackRock. Тоест там всяка промяна на поведението и на нагласите на тези инвеститори може да доведе до доста сериозни изменения на пазара. Та именно заради това Банка в Америка прави допитване сред мастодонтите, нали, както вие споменахте, на финансовите пазари. И интересното е, че между май, когато е предишната анкета, и месец юли, когато се прави съпоставката, има доста сериозни изменения, като най-така интересното е намаляването на страховете от рецесия. Същата Банка в Америка излезе буквално преди около седмица с един анализ, в който казаха, че думата на седмицата е мекокацане. Тоест, вече страховете от евентуални сътресения, увеличение на безработицата, рецесия и така нататък минават на заден план и това съвсем ясно го виждаме в нагласите на инвеститорите. Това, което прави още по-силно впечатление, е близо двукратното намаляване на риска от банков стрес. Тоест, в такива ситуации, като сегашната, повечето инвеститори очакват един сценарий, който видяхме, да речем, през 2008 година, видяхме не само през 2008, нали, видяхме го и през 90-те години, видяхме го и през 2000-та. Обикновено при навлизането в рецесия се увеличава дело на тези, които не могат да се обслужват кредитите.
Тогава банките започват да начисляват провизиите, и като знаете какъв е механизма. Значи, когато си оставите парите на депозит в банка, банката го отпуска на кредит, банката отпуска тези пари на кредит, и ако кредитополучателя изпадне в някакво затруднение, не може да се обслужва заема, тогава банката е задължена да оставя, така да се каже, да заделя пари някъде в чекмедже. За да може, когато дойде депозанта да си поиска парите, банката да има как да му ги възстанови. При положение, че кредитополучателя е възстановил, да речем, само половината от сумата или две трети от сумата, това означава, че банката ще трябва да покрие остатъка. И банките покриват тези, нали, този недобор, така да се каже, за сметка на така наречените провизии. Това са разходи, които се отразяват върху финансовия резултат. Разбира се, има и други фактори, които влияят върху резултата. Един от тези фактори са така наречените преоценки. Винаги в такива периоди, които имате увеличение на лихвите, се получава понижение на котировките на книжата с фиксиран доход и съответно това се начислява като преоценка на тези книжа, което пак рефлектира в финансовия резултат. Така че винаги в такива периоди, когато централните банки започват да увеличават лихвените проценти, се получава такъв сценарий. Увеличават се дела на хората, които не могат да си връщат кредитите, поради спад на инвестиционната активност, нали, поради това, че изпитват някакви затруднения с финансирането на потребителските разходи и така нататък. И от друга страна, банките, освен разходите за провизии, започват да начисляват и разходи за преоценка на книжата. В такава ситуация вероятно повече от очаквано да настъпи такава банкова криза. Но виждаме, че големите инвеститори лека по лека започнаха, как да го кажем, да се окуражават, нали? Т.е. да не очакват настъпването на такава банкова криза. Друго, което трябва да кажем за тези периоди, нали, като сегашния, е, че в период на увеличение на лихвените проценти се получава още нещо интересно. Значи, предполагам, знаете, когато депозирате парите си в банка, вие ги депозирате на фиксирана лихва, докато банката ги отпуска, нали, не говорим за Америка, специално за Европа, банката ги отпуска в масовия случай на плаваща лихва. И винаги, когато имате увеличение на основните лихви, това води до нарастване на така наречените бенчмаркове, т.е. кредитополучателя автоматично започва да плаща по-високи лихви, докато цената на ресурса, т.е. лихвата, която банката плаща на своите депозанти, е фиксирана, защото хората отиват и си влагат парите, да речем, на 2, на 3, на 5 годишен депозит, кой колкото обича. Та заради това се получава този период на изоставане и всъщност именно в началото, когато лихвите започнат да нарастват, се получава нарастване на така наречения лихвен спред и съответно на нетния лихвен марж. Тоест нетния лихвен доход, отнесен към активите на банката, започва да нараства. Това го видяхме, между другото, и в България, това го виждаме навсякъде по света, и в Европа и Съединените щати. Уловката е, че когато покачването на лихвите, нали, дойде към своя край, ще видим след малко, нали, при коментарите на лихвените проценти, че инвеститорите масово очакват преключване на този период, в който централните банки увеличават лихвите, това означава, че бенчмарковете спират да нарастват. Тоест, това означава първо застой на лихвения спред и оттам насетне леко свиване, тъй като лихвите по депозити ще започнат да догонват тези по кредити. Сам разбирате, че банката, за да може да поддържи интереса на депозантите, тя трябва да започне да увеличава лихвите по депозити. Не може да поддържате нулева лихва по депозити при инфлация, която е, да речем, хармонизиран индекс в България някъде от порядъка на около 7%, другия, който е вътрешния, по-голям. При положение, че имате лихви по кредити, които лека по лека започнаха да нарастат, няма как да привличате при нулева лихва или малко над нулата на депозит. Тоест, търговските банки ще трябва да започнат да увеличават разходите за лихви, което означава свиване на лихвения спред и съответно намаляване на нормата на печалба в банковия сектор. Именно това е причината, нали, в такива периоди по правило инвеститорите по цял свят, защото това е матч игран, нали, много пъти до сега. Това е причината да се очаква вече, нали, масово навлизане в един период, в който банките ще изпадат в някакво затруднено положение. Нали, все още е рано да говорим за банкова криза, но при всички положения е в затруднение, тъй като това ще означава отлив на ликвиден ресурс, това го видяхме в Европа. Ако си спомнете, нали, буквално преди месеци нещо, приключи една от програмите за количествени улеснения на Европейската централна банка и това доведе до изтегляне на някъде около половин трилион от пазара. Нали, това създава доста сериозни проблеми с намирането на ликвидни средства, които да компенсират този отлив. Продължаването на този сценарий, нали, в същата посока означава, именно заради това бяха, нали, очакванията през месец май, че ще има, нали, ще настъпи един период на, да го наречем, на известни затруднения в банковата система. Въпросът е, че някак, нали, този период на покачването на лихвите приключи. Банките, като изключим, нали, няколкото бройки в Съединените щати, които буквално затвориха врати и прозорци,
не навлязаха в период на кризи. Според мен това е което доведе до успокоение на инвеститорите. Другото, което ги успокои, бяха данните за второто тримесечие, защото предполагам ви е направило впечатление, че излязаха доста добри данни. Ние в момента, нали, в началото на август, имаме на практика почти всички отчети вече са постъпили и увеличение, което беше някъде порядъка на около 7-8% на данните за приходите за второто тримесечие, спрямо също на миналата година. Съответно не се очаква не и в близък план на влизането в някакъв период, който може да доведе до сериозни затруднения за инвеститорите. Според мен това е причината за така техния оптимизъм. Обаче, ако погледнете нали, тези доклади, изобщо духа на тези доклади в предишни периоди, в които сме навлизали в нали, периодите преди да навлезем в такива финансови затруднения, ето тук извадил съм няколко заглавия от големите финансови медии, цитируемите финансови медии, защото не всяка финансова медия се цитира. Нали, такива като Zero Hedge по правило избягват да ги цитират. Но ако извадите големите финансови медии, такива като Wall Street Journal, Financial Times, ще видите да речем октомври 2007 година, нали, как имаме изключително силен доклад за заетостта, т.е. нали, очакваме меко приземяване, никакви страхове от рецесия. Това беше октомври 2007, малко преди да навлезем в един период, за който ще пише в учебници. Да, той Бен Бернанки няколко месеца преди това обяснява, че всичко е безпроблемно, няма да има банкови сътресения, да? Имотна криза и така. Правя кратко прекъсване за тези от вас, които са фенове на физическите инвестиции и физическите активи. Може да разгледате една от най-добрите опции и възможности за инвестиции в сребро. Долу в описанието ще намерите линк към Silver Bars, които предлагат едно от най-чистите сребра инвестиционни на пазара и може да им се обадите, ако имате нужда от допълнителна информация или консултация. Нека сега продължим и с подкаста. Да, разбира се. Значи, по принцип, между другото, нещо, което прави впечатление на много изследователи, че индексът на икономическите очаквания, защото се правят се сравнения точно на такива прогнози, индексът на икономическите очаквания прави едно подхвъркване обикновено точно преди да навлезете в рецесия. Нали, някак имате един неоправдан оптимизъм, като в повечето случаи след повишаването на този оптимизъм се навлиза в такъв период, който е нали, аналогична е ситуацията септември месец 2000-та година, когато пак имаше такава криза. Март 90-та година, пак малко преди да се навлезе, няколко месеца преди да се навлезе в кризата от 90-те години. Тоест, нали, този оптимизъм изобщо не е нещо, което може да бъде показателно. И според мен, ако погледнем как стоят чисто геополитически нещата, това, че се подготвя, да речем, картелиране на пазарите на ресурси, на пазарите на суровини, притеснителните доклади, които излязаха за косвени показатели, такива като, да речем, транспорта в Съединените щати сега за второто тримесечие, превозите са намаляли, нали, като бройка, като обем, нека до около 9% на годишна база. Като въпреки поевтиняването, реално. Да, въпреки поевтиняването, но намалява самия обем на превозите. Международната търговия на Китай също започва да се свива, както в номинално, така и в реално изражение. Освен това, като говорим за превози, е интересно, че там имаме на практика удвояване на този темп, защото за първото три месечи свиването беше около 5%, сега нараства до 9%. Тоест, косвените показатели, нали, те говорят, че е много вероятно да има такава криза. Затова аз не съм особено склонен да споделям оптимизма. Нали, и според мен намаляването на тези страхове е повече израз на едно пожелателно мислене, отколкото нали, на някакъв реален фундамент. Не на последно място, ако погледнем как се развиват нещата сега специално в Европа, благодарение на санкциите, които бяха наложени нали, от малко, на практика около 5-6 месеца след началото на конфликта, започнахме да имаме по-такива силни ефективни санкции нали, на практика от юли и август 2022 година, т.е. близо година преди момента, в който се събираме да разговаряме. Значи, благодарение на това, Financial Times направи една оценка, че близо 100 милиарда са загубите на европейските компании. И то само на големите компании. Някъде около 170 компании беше направено ревю. И се оказа, че около 170 милиарда са загубите. Като разбира се, най-големи са загубите, някъде около 40 милиарда бяха на петролните компании. Там, знаете, имаше изтегляне директно на компании, които бяха инвестирали в добив в Руската федерация. Бяха продавани дялове на безценици и така нататък. Така, като ги вземете, дори само тези така груби сметки, около 40 милиарда са загубите на петролните компании. Автомобилните компании загубиха допълнително около 20 милиарда. Имаше компании за търговия на дребно и така нататък. Тоест, само грубата сметка показва, че загубата на Европа е доста сериозна и това е само прекия ефект.
Ако погледнете и косвените ефекти, да речем обстоятелството, че големи такива сегменти от химическата индустрия в Европа започват да се изнасят, нали, може да си дадете сметка какво означава това изобщо за индустриалното производство, оттам и за потреблението в Европа. Защото, да речем, предполагам си спомняте, Лудвиг Вакван, нали, беше затворено, може би най-голямата манифактура такава химическа, която е на БАЕСЕФ, и отиде, мисля, че в една от китайските провинции, нали, като там инвестицията беше от порядъка на около 15 милиарда долара. Като не е само БАЕСЕФ, има и други химически концерни, които именно заради преустановяването на достъпа до ефтин газ, лека по лека започнаха да напускат Европа и да търсят варианти да се реализират другаде. Но това означава, че Европа остава без поминък. Това означава, че когато искате да внесете някаква стока, вие няма какво да предложите на среща. Ще е по-скъпа. Да, ами тя първо ще бъде по-скъпа и второ, значи международната търговия, знаете как работи. От една страна, когато внасяте нещо, вие трябва да предложите нещо на среща. Това може да бъде или стока, какъвто е случая на Европа, или услуга, какъвто е случая на Съединените щати. Защото Съединените щати от поне 30 години се стремят да се развиват именно в сектора на услуги, защото това е доста сладък бизнес. Нали? Там нямате, така да се каже, не си цапате ръцете с материално производство. Материалното производство е изнесено, замърсяване и така нататък, или пък да речем ангажирането на скъпо струващи работни ръце е изнесено някъде в чужбина. А вие се занимавате само с индустрията на така, да го кажем в по-широк смисъл, на белите якички. Изнасяте финансови, информационни услуги, каквото се седите. Не, като цяло те гледат, нали, да печалват, а маржа да има по-дебел. Точно така. Сега е добър момент само да направя кратка вметка за тези от вас, които искат да инвестират в пазарът на акции. Може да използвате платформата на Admiral Markets, която е една от най-установените платформи за инвестиции в пазарът на акции не само в България, а и в световен мащаб. Компанията оперира в над 150 държави, имат най-високите гаранции на акаунт, което е реално вашата сигурност, не само в България отново, в цяла Европа гаранциите са до 100 000 евро и съответно имате и персонален акаунт менеджер, на който може винаги да се обадите или да свържете с него относно въпроси с самата платформа, така че да ви бъде максимално лесно самото стартиране. Линкове са долу в описанието и нека продължим сега с самият епизод. И всъщност, нали, когато вземете този сладък бизнес, вие успявате срещу стоките, които внасяте, да изнесете услуги от една страна финанси, от други информационни технологии, разбира се, патентни права. Това е причината през последните, може би, почти 10 години да има толкова активно засилване на защитата на правата на интелектуална собственост, защото американските фирми печелят именно оттам. И когато се появи някъде конкурент, да речем, да не споменаваме имена, но една от компаниите, които бяха за комуникация, която възникна в Европа, беше купена от Microsoft, нали, то преди 12-13 години. Когато възникне някой, който може да ви бъде конкуренция, ви го купувате и по този начин материализирате печалбата вече на местна почва и успявате, така да се каже, да дадете хляб на местните, всички, които са закачени към това звено. Защото не е само пряко ангажираните в бизнеса, та имате и доста, които са свързани. Само едно литературно отклонение, извинявайте, нали си спомняте Христофор Колумб, че и мореплавател. Насякъде като отворите, пише, че той е испански мореплавател, нищо, че е роден в Генуа. Та, същото нещо и с европейските компании, същото нещо и с европейските специалисти. Европа може да дава най-жизнеспособните бизнеси, най-добрите и най-креативните идеи, но реализацията е там, отвъд океана. И всъщност това е големия проблем за Европа, която постепенно започва да затъва в едно състояние, в което няма да може, така да се каже, да си плаща сметките. Защото от една страна имате ограничаване на достъпа на евтини ресурси, но от друга страна Европа има много сериозен кадрови проблем. Само направете сметка от някъде 20-30-те години, айде от 30-те години да го кажем, нали, от времето на голямата депресия до горе-долу до края на годините на следвоенното възстановяване, там петролната криза началото на 70-те години. Имате подобряване на стандарта на живот, като подобряването на стандарта се изразява не само в доходите, които получава едно домакинство, и в неговото свободно време. Защото някога в домакинство са работили и жените и децата. Нали, ако се върнете в онези хубави години, как беше на комуналния капитализъм, нали, може да чуете свирките на фабриките, които, нали, призовават да дойдат да работят жени, малки дечици и така нататък. Същото нещо е навсякъде по света, не е само България, това не е само наш патент.
И всъщност именно през този период, който е от времето на голямата депресия до края на следвоенното възстановяване, нали се получава така, че все повече и повече децата могат да не работят, т.е. те могат наистина да се отдадат на своето детство и да израснат като едни пълноценни хора, като човеци. От друга страна, жените, техните майки, могат да отделят много повече време за тяхното качествено обучение и възпитание, защото детето има нужда от много повече от това да му връщате един телефон и да го пратите на Алианс. Той има нужда от човешка топлина, която не може да я получи на друго място, освен в семейството. И всъщност увеличаването на този стандарт с именно тези нематериални блага, които много трудно може да ги измерите с някакво парично изражение, е това, което се получава през този период до началото на 70-те години. Оттам насетне обаче се получава обратната тенденция. Все повече и повече жени започват да влизат на пазара. Времето за майчинство, нали, периода, в който вие може да посветите, една майка или баща съответно, може да посвети на отглеждането на те, започва да намалява. И в момента имате домакинства, в които, нали, повечето домакинства работят и двамата родители, като освен това дечицата са ангажирани също с някаква форма на заетост. Тоест, ние постепенно се връщаме обратно към това време, от което се опитаме да излезем, именно чрез повишаването на стандарт. Та проблема обаче, че този резервуар вече свърши. Ако през целият този период, от 70-те години до сега, да речем, до началото на новия век, имате един неизползван капацитет, т.е. това са жените, майките, които може да вкарате все по-рано и по-рано на пазара на труда и по този начин да увеличите предлагането на работна ръка, обаче този резервуар свърши. Тая вода вече изтече. Вече Европа няма какво друго да прави, и не само Европа, нали, проблема е повсеместен. Но да говорим за Европа. Европа няма откъде да компенсира този недостиг на работна сила и тя може да го компенсира само за сметка на миграция. Това е причината, между другото, имаше изказване на Паоло Джентилиони, сега се сещам буквално преди някъде около месец, че Европа ще направи всичко възможно да улесни режима на осядане на мигранти и съответно ще се повтори онзи епизод, който беше от преди близо 10 години, когато Ангела Меркел, ако си спомнят, нали, отвори вратите, каза, ще ви приемем всичките, който иска да идва, и пак беше с опаковката с красивите приказки, че ние ще гледаме да задържим онези, които са по-квалифицирани, по-трудолюбиви, по-работоспособни и прочее и прочее. Но това нещо не се получи. Както виждате, там имате едно огромно нарастване на социалната цена, която се плаща. Защото ако направите едно сравнение, ще видите, че мигрантите като цяло са в много по-голяма степен представени на пазара на помощ, така да го кажем, сегмента на помощ, отколкото на пазара на труда. От друга страна, социалните проблеми на фона на последните събития във Франция, видяхме, нали, колко висока може да бъде тази социална цена. Тогава имаше такива мрежи в глобалния underground, в които някои градове се регистрираха като не френски. Т.е. там, където успеят малцинствата, бунтовниците, извинявайте, така да ги наречем, където успеят да вземат властта, и те веднага го регистрираха в града в тази мрежа, нали, като казва, че града вече не е френски. Той не е част от френската територия. Разбира се, цялото нещо се размина, но между другото интересно е да се проследи, само че отделна тема, и не искам да отделя твърде много време, интересно е да се проследи ролята на местните тартори и ролята на наркодилерите в окрутяването на тези събития. Защото се оказва, че властта вече няма достатъчен капацитет, за да може да вкара нещата в ред. И се налага да прибягвате до, как да го кажем, до практики, които са в сферата на сивото, за да може да се справите. Т.е. държавата да изпълнява онези функции, които са и вменени, така да се каже, по буквар, по азбучник. Затова, според мен, натрупването на всички тези проблеми, разбира се и това, че ще има капсуловане на пазарите на суровини, изграждането на нови монополи, преразпределянето на глобалните вериги на добавена стойност и разпределение на труда и прочее, за което ще говорим след малко. Но всъщност всички тези тенденции показват, че е натрупано едно доста сериозно напрежение, което според мен трудно ще бъде разредено само с конвенционални средства. Нали, това, което се очаква, че ето сега ще имате нови фискални стимули, ще има нови монетарни стимули, нали, ще се предвидят някакви програми, да речем, за стимулирането там на изграждането на определени производствени капацитети и така нататък, но се опасявам, че този път няма да мине само с това. И от тази гледна точка не съм толкова склонен да се присъединя към оптимизма на колегите, които смятат, нали, че ще се разминем и с банковата криза и с рецесията. За мен лично е доста по-вероятен другия сценарий, като моите лични очаквания са, че това нещо ще стане сега към края на
тази година. Нали, края на тази година, тъй като това е периода, в който ще се усети, така да се каже, щетата от зелената сделка. Това е периода, в който, нали, разбира се, при условие, че има зима. Иначе, ако стане както миналата година, нямаше зима, нямаше рецесия. Нали, иначе беше напълно възможно и тогава да навлезем в този сценарий. Тогава всъщност разходите на домакинства за комунални услуги рязко ще нарасна, защото като изключим България и още едно-две островчета, в повечето страни, в това число от Европейския съюз, там домакинства са на свободния пазар. И волатилността на цените на комуналните услуги, нали, специално за ток, за вода и така нататък, е нещо, което се отразява много бързо върху домакинските бюджети. Съответно, това е което води до спад в потреблението, ослабването на потребителското доверие и прочее. И затова мисля, че ако наистина имаме така някаква нормална зима и ако се случат всички тези събития, които очакваме сега, след края на месеца, го визирам срещата на страните от БРИКС и тези, които предполагат, че ще бъдат присъединени към тях, е напълно възможно сега в началото на зимата да навлезем в период на рецесия. Това е нещо, което виждаме вече от Германия. Виждаме, че там имаме спад на индустриалното производство, като Германия не е единствената страна. В Европейския съюз има доста страни, които имат понижен спад на индустриалното производство, като миналия месец, между другото, България беше на трето място по спад. Нали, другата беше Ирландия, третата не мога да си спомня в момента коя беше, но по-голямата част от страните в Европейския съюз намаляват индустриалното си производство, така че рецесията е повече от вероятен сценарий и при положение, че нашите компании са, нали, европейския пазар е платежоспособен, нали, естествено, че ако искате вие да пасирате някъде продукция, разчитате основно на този пазар. И ослабването на покупателна способност на този пазар е нещо, което няма как да мине незабелязано. Та за това смятам, че наистина оптимизма в случая не е особено оправдан. Да. Като цяло не само вие сте на подобно мнение и, както казва, историята ви вее по пътен вятър, че исторически след подобни събития рецесията е нещо неизбежно. Да. Това, което сега ще е доста интересно да преминем към следващата втора графика, която реално показва точно тези реални, съответно, лихвени проценти от страна на Федералният резерв, т.е. от основният главен лихвен процент, изваждаме инфлацията и съответно така получаваме остатъчното число. Нещо, което Станли Дръкенмилър, един от така доста великите макроинвеститори, беше споменал преди 6-7, може би вече 10 месеца станаха, че никога в историята, и той беше, той очакваше hard landing или тежко приземяване, да, не меко приземяване, тъй като той каза, че никога в историята е нямало път, в който инфлация над 5% да бъде потушавана съответно с лихвен процент от под нея или да нямаме съответно меко приземяване да не се случва. Уви, на пръв поглед, нали, сега това се случва и тук да ви попитам, това изненада ли ви вас, както толкова други хора, специално мен лично, ако трябва да си кажа, доста ме изненада, а как в момента имаме така доста позитивни реални лихвени проценти, на графиката може да се вижда, нивото е най-високото от 2007 година насам. Ами, наистина най-високото от 2007 година насам и на графиката, ако погледнете, ще ви направи впечатление силните показатели за динамика. Нали? Тоест, имате доста стръмно покачване на реалната лихва и то за много кратък период от време. Значи изменението на реалните лихви е нещо, което ако настъпи прекалено бързо, ефекта се усеща като при движението в едно превозно средство. Нали? Колкото по-рязко потегляте и спирате, толкова по-интензивно го усещат пътниците вътре в колата. Въпрос, разбира се, на време е това нещо да се усети, защото увеличението на реалния лихвен процент се случи не само заради нарастването, нали, примерно Федералния резерв специално, ако гледаме, там през последните 12 срещи и в 11 от 12 срещи имаше увеличение на лихвените проценти. Последователно покачване, настойчиво покачване и когато имате толкова активно увеличение на лихвените проценти и толкова бързо намаляваща инфлация, е нормално да, нали, да получите това, което виждаме в момента, 2,4%. Но интересен е втория показател, не само, нали, основната лихва, интересен е втория показател именно инфлацията. Защото намаляването на инфлацията може да се случи по няколко начина. Единият вариант е да намалите инфлацията, когато успеете да увеличите достатъчно предлагането на пазара и по този начин да задоволите потребностите на потребителите, т.е. нали, те да не да нямате свръхтърсене, което да измести точката на равновесие между търсенето и предлагането, там където имате по-висока цена. В случая обаче не става дума за това. В случая става дума за отслабването на потребителското потребление. Това, че хората започват да купуват все по-малко.
И те купуват все по-малко, именно заради това, че техните потребителски нагласи отслабват, заради това, че техните бюджети страдат. Независимо от всичките тези програми за социални там и какви беше още помощи, всички програми за фискални стимули, де-факто те не успяха да свършат, нали, да изпълнят своето предназначение, защото потребителското доверие в момента страда. И според мен намаляването на инфлацията е израз именно на влошаването на състоянието на домакинства, на техните бюджети. Така че, нали, това означава по-малко потребление, това означава по-малко бизнес, това означава, разбира се, по-малко данъци, това означава все неща, които ще дойдат с известно закъснение в американската икономика. Другото, което трябва да кажем е, че увеличението на номиналните лихви, защото когато вземат финансовите пазари, там ви интересува, нали, не във всички случаи, но когато оценявате, да речем, доходността от една книга, от една облигация, вие взимате номиналната лихва. Тя зависи, защото, нали, тя зависи от бенчмарка. Вас ви интересува да се поставите с някакъв бенчмарк. Та увеличението на лихвените проценти, това настойчиво увеличение, доведе ни повече, ни по-малко до нарастване на разходите за служване на дълга. В момента тия разходи са по-големи, отколкото е военния бюджет на САЩ, грубо с около една пета. Много наскоро, даже за първи път да преминаха. Точно така, наскоро, да. И сега, нали, последната статистика беше, че имаме някъде около една пета, нали, някъде около 20%, нали, над тези разходи, което е, меко казано, притеснително. Значи, логиката е такава, че когато емитирате дълг, нали, едно правителство, когато емитира дълг, то винаги го прави при фиксирана доходност, независимо дали ще е с лихва или ще емитира с контова облигация. Нали, и в двата случая се знае колко лихва ще бъде платена. Проблема е обаче, когато започнете да скъсявате матуритет. Защото това означава, че вашите книжа започват да падежират все по-бързо и все по-бързо лихвата, която плаща, да се актуализира. А за съжаление, в последните години Съединените щати бяха принудени да емитират точно такива краткосрочни книжа. И това доведе до все по-бързото ролване на дълга. А когато дълга се роне, т.е. когато емитирате нови облигации, те са вече на пазарна лихва, която зависи от бенчмарковата. И разбира се, инвеститорите искат по-висока доходност за парите, с които, нали, които предоставят на федералното правителство. Именно това доведе до нарастването на разходите по дълга, за което говорим, което означава обаче намаляване на фискалното пространство. Дефицитът започва да расте все по-бързо. Ето сега е някъде от порядъка на 8,5%, ако не се лъжи, което е далеч от мастерските критерии. Нищо, че щатите не са длъжни да ги покриват, но все пак се счита за, как да го кажем, нарушаване на правилата, нарушаване на правилата на добрия тон, нали? Не общо да имате толкова голям дефицит. Та сте прав, разбира се. Добрата практика е тази, която ви казва, че трябва да поддържате, нали, относително нисък дефицит. Добрата практика е тази, която ви казва, извинявайте, ако си спомнете на Рейнхард и Рогов, книгата "Този път е различно", нали, в която проследяваха вековете на финансово безумие и казаха, че когато една икономика прехвърли някъде, оценките бяха различни, но грубо да кажем 80% от брутния си вътрешен продукт, когато това ниво на задлъжнялост се прехвърли, това означава, че страната навлиза в една спирала, от която просто няма излизане. А Съединените щати, за съжаление, отдавна са прехвърлили тая норма. В момента е някъде с една пета, мисля, че е над брутния вътрешен продукт. И при това нарастване на разходите за служване на дълга означава, че те много трудно ще успеят да постигнат снижаване на нормата на задлъжнялост, а за консолидация просто няма как да говорим, при условие, че имате високи лихви, при положение, че имате големи разходи за служване на дълга, при положение, че голяма част от разходите, които бяха направени във връзка с конфликта в Украина, много трудно ще бъдат дадени на заден ход. И от тази гледна точка консолидацията на този дефицит ще бъде, меко казано, трудно мероприятие. Затова, според мен, нали, основното, което трябва да гледаме е, как да го кажем, очакванията за поведението на потребителите за икономическата активност. А намаляващата инфлация, която доведе до нарастването на реалните лихвени проценти, което виждаме в момента, е израз точно на тези тенденции, за които говорим. В никакъв случай не може да го възприеме като позитивен сигнал. По-скоро обратното. Даже, ако не се лъжа, там един от бюлетините на Deutsche Bank бяха правили сметка какъв период е необходим, за да може една икономика да изпадне в рецесия след началото на цикъл на затягане на паричната политика. Много интересни данни, между другото. И какво изключително интересни данни. Значи от порядъка на около 18 месеца беше предела. Да. Тоест, специално в Съединените щати, ние сме вече, точно така да се каже, в предверието на този период, в който, нали, ще отворим вратата и ще видим дали там оттатък е празно или пък чака Змей Горянин. Нали? Не се знае какво ще бъде, но много по-вероятно, когато
когато говорим за сериозните сигнали, за фундамента на икономиката, много по-вероятно е наистина да навлезем в такъв период на криза. И между другото, прогнозите на Барклис бяха точно такива. Преди месец публикуваха прогнози за брутния вътрешен продукт, нали, за основните икономически играчи, в това число Съединените щати, Еврозоната и така нататък. И се видя, че както Еврозоната, така и Съединените щати се очаква за 2023 година да имат малки, но отрицателни темпове на растеж. Тоест, нали, има сериозни финансови институции, които очакват рецесия и сигналите, пак казвам, един от тези сигнали е именно бързото забавяне на инфлацията, което не е израсно увеличено предлагане. Страхотни коментари, аз даже не исках да ви прекъсвам, само като една вметка, даже ако вие имате информация допълнително, ще е много интересно. Точно за това превъртане, което сега, ролване на този дълг от страна на американската държава, сега е много интересно, че също нещо предстои реално за капиталовите пазари в Америка, визирайки повечето американски компании са емитирали доста дълг 2019, 2020, 2021, който сега фактически огромни маси, близо трилиони, така, примерно 600 милиарда по спомен, следващата година, 2024 се очаква да свърша, след това 2025, 2026. Интересното е, че тези компании те не чакат до последния момент, нали, да вземат нови дългове. Това обикновено също става период от 6 месеца до 12 месеца, което се припокрива сега с едните 2-3 месеца. И там ще е интересно дали тези доста зомби компании ще успеят отново да превъртат точно отново този дълга си, тъй като сега те са късметли, едините последни близо 15 години, постоянно спадащи лихви, сега за първи път те ще трябва да ролват дълга с по-високи лихви. Там, ако ще е много интересно вашето мнение или като допълнителна информация, нещо интересно да може да вметнете. Интересното за зомби компаниите, нали, това е термин, който използва включително и Bank of International Settlements, нали, банката за международни разплащания, която от няколко години доста активно го използва в своите, така, в своите експертни доклади. Като ми направи впечатление, че преди около 3 години те въведеха и термина свърхзомби или хиперзомби компании. Тоест, това са компании, които са по-зле от обикновеното зомби. Нали, те оцеляват именно благодарение на това, че могат да си ролват кредитите при относително ниска лихва, която доскоро беше на практика нулева. Особено ако приспаднете инфлацията, реалната лихва, нали, реалния разход, то е отрицателен. От всякъде си струва да теглите такива кредити. Изплуването на реалните лихви на територия, което е положително, означава, че те ще имат изключително сериозни проблеми с рефинансирането на своите дългове, рязко увеличение на своите разходи и обслужване на дълга. И оттам насетне можем само да гадаем какво ще се случи. Един от възможните сценарии е, да речем, Европейската централна банка може да премине по пътя, по който това направи Японската централна банка. Там, ако си спомнете, след нали, известно време, след началото на загубеното десетилетие, което не е 10 години, а много повече, то продължава и до сега. Гоним четвърто вече. Точно така. Просто трябва да го преименуват, но защото още не си измислили така приятен за изговаряне термин, заради това го наричат изгубено десетилетие, но това е период, който продължава и до днес. Също с Японската централната банка е единствената, която стиска да не дига лихвените проценти, просто защото при тях всяко мигване на централната банка може да доведе буквално до колапс на икономиката. И причината е много просто. Пътя, по който е Европейска централна банка и Федерален резерв, е изминат от Японската централна банка доста по-рано. Тоест, те са в момента в едно състояние, в което бетона от къщичката отдавна е изчезнал и са останали само някакви такива пергаментови или по-скоро опаковката на това, което слагате, когато правите основен ремонт. И най-лекия ветър може да го съборите. Това е причината, поради която Японската централна банка избягва да бъде активна в паричната си политика. Ще го видим на графиката, която след малко ще покажете. И другото, което прави Японската централна банка, е да купува изключително активно корпоративни книжа. Започнаха с облигациите, но преминаха и към дяловете на компаниите. Индексът, който е Никей, там по-голямата част от компаниите, които са включени в този индекс, мажоритарният акционер е Японската централна банка. И те го правят не от, не от хаир, не от хубаво, те го правят единствено, за да могат да не, да не позволят да колабира пазара на ценни книжа. Та няма да се изненадам, ако се наложи предприемането на такава стъпка и от страна на Европейска централна банка, които в рамките на количествените улеснения имаха една от мерките, която предвиждаше точно изкупуването на корпоративен дълг. Но ако погледнете структурата на активите, ще видите, че там е относително тънък пласт, все още.
Само, че навлизането в такъв период, в който зомби компаниите няма да могат да се служат дълговете, може наистина да доведе до необходимостта Европейската централна банка да бъде по-активна. Само направете един паралел. Ако си спомняте в началото на дълговата криза, за да може да се окроти големия спред, който имаше между гръцките дългове и дълговете, да речем, на Германия, Холандия и така нататък, спредът беше достигнал от порядка на около 20% пункта, нали? Т.е. с пъти, и то много пъти разлика. Европейска централна банка започва да изкупува ценни книжа, за да може, купувайки книжа, вие вдигате техните котировки и по този начин намалявате изкуемата доходност. Нали, това е логиката. Проблемът е, че Европейската централна банка направи това не само с гръцките книжа. Те започнаха да го правят и с испански, и с италиански, т.е. всички страни от периферията на еврозоната се радват относително добри котировки, само благодарение на това, че Европейската централна банка купува техните книжа. Т.е. ако разширим малко смисъла на този термин и наречем страните от периферията на еврозоната зомби страни, макар че никъде не е използвано, но те до голяма степен приличат на тези компании, за които си говорим. Ако ги наречем зомби страни и ако приемем, че модела за спасяването на тези зомби икономики е именно този изкупуването на дълговете, техните дългове, рефинансирането им от страна на Европейска централна банка, като нищо може да видим следващия епизод, в който също ще се случи именно с големите корпорации. Защото Европа не може да си позволи да се предизвика фалит на някои от големите компании и мастодонти. Нали, това е нещо, което, особено структура определяще, това е нещо, което ще повлече, нали, то може да повлече цели отрасли, които при това разпределение на труда, при това ниво на интеграция, което имаме в Европейския съюз, не може да остане капсуловано, точно както книжата. Спомнете си, проблема започна с страните от периферията, но се разпространи върху дълговете на всички страни в еврозоната, именно заради тяхната взаимна връзка. Именно поради това смятам, че Европейска централна банка няма да може да го позволи и ако навлезем в периода, в който тези зомби компании, специално европейските, при тях възникне проблем с обслужването на кредитите, според мен ще бъде обявена такава мярка за изкупуването на техните дългове. Това е нещо, което зависи от страшно много фактори. И разбира се, не е проблем само на европейската икономика. Това е проблем и на американската, при която това нещо се рефинансира. Тоест, имате инвестиционни банки, които купуват дългове. Оттам насетне те се рефинансират през програмите BTFP, една от програмите, през които Федералния резерв започва да ги рефинансира. Тоест, осигурявате им ефтин ресурс, с който те изкупуват дълговите книжа и по този начин осигуряват ефтино рефинансиране. Може да се направи и друго. Да речем, в Япония имате профилиране, т.е. имате определени лимити, имате определени квоти, в които може да финансирате всеки един сектор. И квотите са разпределени на най-различни признаци. Т.е. по този начин вие може да таргетирате определен сектор или категория компании, които да може да рефинансирате при по-благоприятни условия. Това е нещо, което се прави в Япония и съвсем спокойно може да бъде прието като практики в еврозоната и в Европейския съюз. Не казвам, че е добра практика, но просто тя е в момента една от малкото възможни, за да се предотврати колапса, който немалко хора очакват. Няколко думи за Америка накрая, поне си говорим за зомби компании, ако разширим още повече термина, има и зомби домакинства, нали? Т.е. домакинства, които на практика много трудно успяват да си поддържат разходите, защото се оказва, че по-голямата част от домакинствата де-факто има спестявания, които не могат да им позволят да изкарат повече от месец или два, ако останат без работа. Това е ситуацията горе-долу в България. И всъщност това, което поддържа в момента бюджетите на тези домакинства, е, че независимо от вдигането на лихвените проценти, те имат относително малко увеличение на разходите за служене на техните кредити, защото преди малко споменахме за това, че домакинства, когато теглят кредити, на тях им се отпуска при плаваща лихва. Ако отидете в някоя банка, там ви казват, има период на фиксиране, макар че това вече няма да го чуете. Оттам насетне, когато изтече периода на фиксирана лихва, получавате бенчмарка плюс 3, плюс 5 и така нататък пункт. В Америка може да теглите кредити, които са на фиксирана лихва за целия период на кредита, поне доскоро можеш. И се оказва, че последната статистика показва, че някъде около хората, които са вързани на плаваща лихва, кредити, които са вързани на плаваща лихва, са от порядъка на около 12-13%. Това е процент, това е дял, който намалява на практика от 90-те години насам. Все повече и повече хора теглят при фиксирана лихва.
И всъщност тогава беше от порядъка на около 40%, в момента е 12%. Това означава, че когато се вдигат лихвените проценти, трябва да мине някакъв период, за да може да се ронат тези кредити, да бъдат погасени, да бъдат изтеглени нови, което наистина продължава доста дълго време. Нали? Това се разтегля във времето. И това е причината да нямате кой знае какво нарастване на разходите за обслужването на кредитите на домакинските бюджети. Наскоро гледах една статистика, която показва, че този разход е някъде порядъка на около 9%. Ако го сравните с пика, който беше 13%, нали, виждате, че все пак финансите там, домакинските финанси са относително устойчиви, що се отнася до това каква е връзката с лихвения процент. Оттам насетне обаче те зависят от доходите, зависят от това дали ще има работа, зависят дали предприятията ще продължават да работят или не. И в момента това, на което разчита, едното от нещата, на които разчита американската икономика, е, че администрацията на президента Байден предложи такъв пакет от фискални стимули за компании, които мигрират. Тоест, закривате се предприятието в Европа и се прехвърлите в Съединените щати, където имате първо фискални стимули, което тук няма кой да ви ги осигури, нали, не е в такъв размер. И второ, както се казва, море от ефтина енергия. Това е нещо, което може да помогне на американската икономика и ще помогне със сигурност, но за европейската означава доста неприятно време и то наближава. Сега на следващата графика, тя също е много интересна и често казано, това е втората доста ме очуди, но може би тази ме очудва още повече, тъй като първата беше само и главно за реалните лихвени проценти на САЩ. Тук виждаме номиналните главни лихвени проценти на така повечето главни икономики по света. И съответно, това, което наблюдаваме сега е за един от малкото пъти в историята, където виждаме един унисон в глобалното мнение на централните банки. Всички рязко покачиха лихвеници проценти. И мен ме очудва, окей, нали, разбирам и аз, щатите, моментно нищо не се е счупило, но как, и аз малко ми е очудно, как все още никъде нищо не се е счупило. И оттам да видим вашият коментар и може би мнението ви за това, коя от тези държави има най-много риск от монетарна гледна точка. Ами, всъщност не е съвсем нищо да не се е счупило, защото ние с вас си говорихме за това как започнаха да фалират банки в щатите. Да. Специално тези, които бяха с най-голяма експозиция към дълговите книжа, тези с фиксиран доход, заради увеличението на лихвите се получи така, че де-факто те начислиха една доста голяма отрицателна преоценка, което доведе до тяхната декапитализация и съответно излизането им изобщо от пазара. В момента в Европа, ако погледнете, нали, как се движат нещата, пазарът е относително спокоен. Балансите на банките са спокойни, но това се случва единствено заради нарастването на спреда. Агресивната политика на централните банки, в това число и на Европейска централна банка, доведе до там, че имаше доста бързо нарастване на спреда. И всъщност това е, което успява да компенсира нарастването на всички други разходи. При нормална ситуация банките трябва да бъдат оставени, евентуално с някаква препоръка от Централната банка, да капитализират по-голямата част от своите печалби. Ако си спомнете, в началото на COVID-пандемията Българска народна банка излезе с препоръки към местните банки, в които каза: имате толкова и толкова ликвидни средства, които са разположени в други банки, препоръчваме да изтеглите толкова и толкова от тях. Препоръчваме да капитализирате, нали, печалбата за тая година, ако раздавате дивиденд, да бъде в такива и такива граници. Тоест Централната банка има меки инструменти, с които може да настрои икономиката, да настрои банковата система и то да я настрои, нали, не за друго, а да посрещне евентуалния удар. Защото и с вас сме говорили, в момента има балони на пазарите на недвижими имоти. Това е нещо, което го виждаме навсякъде. Тоест там очакваме корекция. Когато имате корекция, означава понижаване на стойността на обезпечението и съответно вие, ако имате кредит, който е, да речем, примерно 1 милион и обезпечен с имот, който струва 1 200 000 или 1 500 000, банката няма проблем, защото знае, че може да си събере парите. Ако имате някакви затруднения с обслужването на кредита, банката е гарантирала своето вземане и всъщност, когато дойде депозанта при нея, няма риск тя да каже и не може да ви върнем парите. Обаче в ситуация, в която имате корекция на пазара на имоти, а това нещо го видяхме. Нали? Видяхме, да речем, че в Съединените щати имаше, индексът беше от порядъка на около минус 0,7%, т.е. корекцията вече започна. Това са, нали, виждаме и признаци. В Германия вече доста активно намалява. Там, даже като гледат индексите на строителство, нали, започнете строежи, новата продукция, нали, там понижението от порядъка на 40-50% и то става именно заради корекцията на пазара. Нали, ще мине известно време преди тази намалена продукция да доведе
до намирането на нова точка на равновесие и така да се каже до успокояването на пазара. Защото, нали, когато имате активно предлагане, в момента като се разходите из София, ще видите, че навсякъде имате новостроящи се сгради, т.е. ще има едно свръхпредлагане, което ще излезе на пазара и съчетание с намаляването на броя на сделките, нали, много е възможно в България, нали, да видим доста по-сериозни корекции от тези, които виждаме в момента. В някои райони, нали, това вече е факт. Има райони, в които на годишна база цените започнаха лека по лека да се намаляват. Като броя на сделките вече става почти една година, в която на годишна база отчитаме намаляване на броя на сделките, това, което се вписва в агенцията по вписванията. Затова смятам, че корекцията е нещо неизбежно. Въпросът е, разбира се, колко ще бъде тази корекция. Оттам насетне, нали, вие споменахте за синхронното движение, така унисона в политиките на централните банки и това, че нещо не се е счупило. Пак казвам, нали, от една страна чупенията започнаха, но не по същия начин, по който това нещо стана 2007 година. Просто ситуацията в момента е различна. Имате, нали, конфликт в Украина, имате ограничаване на потреблението, имате предварителни фискални стимули. Нали. Ето сега, като погледнете българския бюджет, ми тук може да видите, че ние имаме действия на част от програмите, които бяха пандемичните мерки, да речем намаленото ДДС на хотелите и ресторантите, ще продължава да действа до края на тази година. Облекченията, които бяха данъчни върху там газ и така нататък, върху парното, нали, те сега изтичат лятото. Нали, някои от тях бяха прекратени, за други предстои да бъдат прекратени в края на август. Но в смисъл имате продължаващо действие на някои фискални мерки. Нали, тая фискална възглавница е нещо, което до голяма степен тушира затягането на монетарната политика. И това е нормално. Значи в една икономика, в която искате да се нормализирате монетарната политика, вие гледате да давате, така да се каже, някакви бонуси през фискалната политика и обратното. Когато гледате да затегнете пък фискалната политика, т.е. дигате данъци, махате облекчения, трябва да осигурите някакви монетарни стимули, за да може да не счупите икономиката. Джон Кейнс според... доста доволен е щял да бъде Джон Кейнс от сегашната ситуация. Джон Кейнс, ако сега можеше да види как злоупотребява с името, какво да ви... сигурно щеше да си изтегли книгите от пазара. Защото, нали, като кейнсианска политика се визира нещо, което е коренно различно структурирано, а и не на последно място съвсем различно обем и спрямо това, което се предлага в момента. Нали, да. Това е тема, на което може да посветиме, нали, отделно предаване. Но вие сте прав, разбира се, че икономиката премина в един режим, който нека да го наречем кейнсиански, нали, с изключително активни фискални стимули, което обаче, нали, наред с другите неща доведе до, как да го кажем, поощряването на зомби компаниите. Защото, извинявайте, компанията на Елон Мъск, това, че нейната капитализация се увеличава при положение, че компанията на практика от нейното създаване отчита само загуби, ми това е заради държавните поръчки, заради фискалните стимули, именно заради тия неща, за които говорим. И не е само тя, нали? Даваме само като емблематичен пример. Та, мисълта ми е, че благодарение на тези фискални стимули все още няма някакво голямо чупене на икономиката, както се получи това нещо, да речем, 2009 година, но според мен сега през тази зима е много вероятно да видим началото точно на такава вълна. Нали, и другото, което отложи краха, беше, разбира се, меката зима. Нали, тоест разходите на домакинствата, които бяха за комунални услуги, бяха доста по-малки. Тоест това рефлектира върху, така, като известен, като немалък импулс върху тяхното благосъстояние. Но ослабването на потребителското доверие, ограничаването на потребителското търсене и така нататък, това са все неща, които вече започваме да ги виждаме и, нали, ако наистина имаме един нормален сезон и материализиране на тия събития, за които си говорим, според мен, нали, ще настъпи именно началото на този период, началото на някаква криза. Оттам насетне интересното е това, което споменавате, че банките се движат в унисон. Преди малко, нали, си говорихме за брамовото движение. Хубавото е, когато имате един свят, който е диверсифициран. Значи, ако имате един инвеститор, когато започне да се разпределя парите, ами той гледа да ги диверсифицира. Значи малко в акции, малко в облигации, малко суровини. Суровините също ги диверсифицира. Така че да може, ако имате влошаване на някой сегмент, това да може да бъде компенсирано от останалите. Ако обаче всички активи се движат заедно, няма как да диверсифицирате. Влагате в парите в един актив, стискате палци, палите свещи и кадите тъмя. Нищо не може да направите. Та проблема на модерната икономика е, че премина точно в такава ситуация, в която диверсификацията е невъзможна. Всички започват да се движат заедно, всички започват да търгуват помежду си и се разчита. Нали? Единият произвежда суровини, другият произвежда автомобили, третият осигурява хора и така нататък.
Само, че тая вода вече изтече. И всъщност тази хиперглобализация, която имаме, ще доведе само до едно единствено нещо, а именно изключително бързото разпространение и то на един синхронен шок, от който няма да може една страна да издърпа останалите. Защото, нали, представете си, имате шок в една страна, но имате друга, в която нещата върват добре. Това означава, че вие можете да осигурите, да речем, работници, нали, някаква миграция на хора, които ще отидат там да работят. Те посредством някакви трансфери ще могат да подсигурят бюджетите на своите семейства, близки, познати, приятели и така нататък. Тоест това малко ще съживи разходите в местната икономика и така нататък. Нали? Това е само един от каналите, нали, за които, за стабилизация, която може да имате при икономики, които не се развиват в абсолютен синхрон. За съжаление обаче глобализацията сложи край на този модел и в момента диверсифицирането е нещо, което, нали, просто е неосъществимо. Затова е голям проблем, когато всички се движат заедно, защото наистина навлизането на една икономика в криза означава автоматичното потъване на всички останали. Нещо такова видяхме 2007-2008 година. Ако си спомняте, тогава първо потънаха Съединените щати, след това с известно закъснение потъна, нали, еврозоната, потъна ядрото на Европейския съюз и след това вече и периферията, нали, в това число и България. При нас големия спад на борсовите индекси, нали, на Софикс беше някъде 2009 година. Та, нали, и с известен лак това нещо се разпространи. В момента, според мен, това лак ще бъде доста по-малък. И началото на кризата, в която е дело точките на света, доста по-бързо ще се разпространи и при останалите, което в никакъв случай не е добре. Друго, което може би трябва да отбележим, е, че в момента ние имаме пикови стойности на лихвите. Значи, ако погледнете банка в Енгланд, нали, които бяха доста активни, ако погледнете Съединените щати, ми тая имаме рекорди, които са от порядъка на около 14-15 годишни рекорди. В еврозоната рекорда е четвърт векова. Ние от 2000-та година не сме имали толкова високи лихви. Та, при толкова бързо увеличение на толкова високи нива, нали, това е позиция, в която е много трудно да не счупите нещо. Според мен, нали, това е доста по-вероятен сценарий. Това, че до сега не се е случило, не означава, че процесите отдолу не вървят. Знаете ли, това е горе-долу като... Всеки такъв сериозен процес обикновено има белези, които са трудно видими отначало. Не знам дали знаете, но да речем при деменцията, когато започнат да отказват, нали, части на мозъка, първите симптоми са много трудно забележими. И едва когато напредне до, нали, една позиция, в която имате, да речем, 60 или 70% неработоспособност на мозъка, чак тогава започва да става ярко и забележимо, но тогава процесът е много трудно обратим. Аналогична е ситуацията и в икономиките. Първите белези са винаги изключително слаби. Нали, тия неща, за които си говорим. Превозите, начинът, по който домакинства си разпределят бюджетите, именно заради това има и такива косвени признаци, като да речем колко домашна бира се потребява. Сега да речем, не знам дали сте гледали, в Америка има бум на пивоварни. Защото, нали, потреблението на бира, то е свързано основно с тия домашните сбирки, задявки и спявки. Ако имате нормална икономика, в която хората могат да ходят по заведения, нали, чувстват се добре, тогава, нали, потреблението на бира е доста по-ниско, отколкото от другите периоди. В момента, в който забавленията започнат да се отдомушават, така да се каже, тогава имате нарастване на потреблението на бира. И не е само това. Разбира се, индекса на високите сгради, на каквото седите, те са някакъв порядък на около 20-25 такива характеристични показатели, на базата на които можете да кажете, че нещата нито при домакинства, нито при бизнеса върват надобре. По-скоро обратното. И е въпрос на време да се прояви и в тези реалните показатели, които гледаме. Нали, индустриално производство, индустриалното производство в Америка сега за последния месец беше отрицателен индекс. С мъничко, мисля, 0,4%. Аналогична е ситуацията в Европа, както споменахме преди малко. Та е въпрос на време, според мен, този спад да се задълбочи. Косвените показатели го показват. Фундаментът е такъв. Сега на следващата графика за зрителите ще се покаже лично, за мен е много-много интересна. Това се, реално тя показва смисълът за това дали да инвестираме в облигации или в акции, т.е. самата рискова премия. Съответно, в момента се намираме на нива от 0,89, да го наречем 1%, т.е. наградата за, така да в кавички да кажем, наградата за инвеститорите, да, в акции е 1% над тази за, за облигационните инвеститори, които се водят пак в кавички най-безрисковата инвестиция. Да.
виждаме на графиката, че това не е нормално ниво, трябва да е много по-голяма, в противен случай няма никакъв смисъл за инвеститорите в акции да са в този пазар. Като претекст винаги има подценени компании, тук генерализираме, нали, пазара под да, една... говорим за индекси, точно така. Да, за индексите. И тук, като така, вашата експертиза ще е много интересна, кое, как намирате, това е ясно, че ще се промени. Първо ще има спад на котировките на пазара на акции, да, или първо ще има някакси повишение на доходността на облигациите или последващо. Тъй като то е интересно в момента е, че примерно ако съдиме, вземе 10 годишната американска облигация, тя е под нивата на, на номиналната лихва, което също е аномалия само по себе си. И там да кажем някои думи, вашето мнение. Да, всъщност, ако погледнете как е матуритетната крива, нали, т.е. каква доходност ви осигуряват късите облигации и каква дългите, формата на тази крива говори за рецесия. Нали. Обърнатата крива. Тя е обърнатата крива и това винаги се получава в периоди на увеличението на основните лихвени проценти, защото най-пъргави, най-бързо реагират точно тези късите книжа. Преди малко ви споменах за периода, който трябва да изтече от началото на цикъла на затягането на паричното предлагане, затягането на паричната политика и началото на рецесията. Обикновено този сценарий е такъв. Започва да се увеличават лихвите, обръща се кривата, матуритетната крива, доходността по късите книжа започва да става доста по-високо от тази по дългите. И сам, нали, може да видите колко е абсурдна логиката на това, вие да отпуснете някъде 3-месечен кредит при по-висока лихва, отколкото примерно 10 годишен, нали, която е анализирана, разбира се, доходността, но пак за къси срокове да отпускате толкова висока лихва е, как да го кажем, това противоречи на здравата човешка логика. Най-малкото заради рисковата премия, защото 3-месечната облигация, знаете, че давате парите и след 3 месеца ще ги получите обратно. Докато иначе, когато отпуснете пари за 20 или за 30 годишен период, нали, тая държава може да е няма или да е в друго агрегатно състояние. Нали, т.е. там трябва да имате най-малкото една рискова премия, която да доведе до увеличение на общия процент, който получавате. Нали, защото в дохода имате както лихвата, която получавате, така и върху тази лихва е начислена някаква рискова премия. Макар че ги водим за безрискови, нали, това понятие безрисково, абсолютно безрисково няма. Да. Нали, безрисково е да изпиете чаша минерална вода и пак не съвсем, не знаете какво има вътре. На пазарите на ценни книжа винаги има някакъв риск. Но се наричат безрискови, защото не е измислен по-подходящ термин. Сега, няколко думи за тази графика, нали, за този показател, който гледаме. Значи той ви показва каква доходност очаквате от една инвестиция в акциите от този индекс, който е Standard & Poor's, и каква доходност очаквате при инвестиция в 10-годишни ценни книжа. Сега съотношението започва да намалява. Нали? Тоест постепенно доходността от акции се изравнява с доходността от облигации. Поради простата причина, че когато имате увеличение на лихвените проценти, котировките, както казахме, на ценните книжа започват да намаляват, т.е. дохода, който получават от тях, започва да става все по-голям и по-голям. Ако погледнете как се движи пазара на акции, ще видите, че от началото на годината специално Standard & Poor's е някъде от порядка на 20% по-висок. Въпросът е, че увеличението на цените на акциите, увеличението на печалбите, които очакват от тези акции, нали, лека по лека нарастването на самата база на индекса, който смятаме, започва да изяжда нормата на печалба. И това е причината да имате изравняване. Де факто нормата на печалба, която може да имате от инвестиция в Standard & Poor's и нормата на печалба от инвестиция в облигации, на практика се изравнява. Точно защото вдигането на лихвите води до намаляване на котировките на книжата с фиксиран доход, съответно до ръст на тяхната норма на доходност. А докато при акциите нарастването на бенчмарка, нарастването на базата, води до това, че нормата на печалба намалява. Нали, т.е. не е все едно да имате, да речем, 10 лева приход от някаква акция и акцията да е 100 лева или 200 лева. Нали, в един случай ще имате 10% печалба, в другия ще е само 5. Та, именно ръста, който наблюдаваме от началото на годината на Standard & Poor's, нали, всъщност започна малко по-рано и свиването на котировките на книжата с фиксиран доход доведе до това изменение на индекса, което наблюдаваме. И в момента имате на практика изравняването на нормата на печалба в двете категории.
което вече е абсурдно. Защото е много по-нисък риска да отпуснете пари на заем на Министерство на финансите, отколкото да ги дадете на някоя компания, пак колкото и хубав проспект да има. Нали? Тоест, благодарение на тая тенденция достигаме до абсурдната ситуация, в която приемаме, че е еднакво безрисково да дадете на компанията АБВ, XYZ, извинявайте, да отпуснете пари на заем или да ги дадете на Министерство на финансите. Което означава, че пазара рано или късно ще поиска възстановяване на тази рискова премия. Нали, това може да стане по два начина. Или да започнат да се увеличават корпоративните печалби, т.е. това ще доведе до увеличение на възвръщаемостта от този индекс. Или другия вариант е да паднат техните котировки. Разбира се, корекциите обикновено винаги са за сметка на понижение на котировките, защото няма откъде да дойдат по-високите корпоративни печалби. Тоест нещо, което да успее да подхрани индекса, така че той да продължава да се покачва на печалбите, да се увеличат изпреварващо, така че да може да имате възстановяване на нормата на доход. Нали, вариант е именно това, което се очаква, нали, обикновено настъпва в такива периоди. Понижаване на котировките и съответно възстановяване на нормата на доход, нали, която ще получите там от дивиденти и от разликова печалба, ако след това имате период на възстановяване на пазара. Да, което е контраинтуитивно това за всички инвеститори. Да? Тоест, ако искате по-висока бъдеща възвръщаемост, трябва да се надяваме на моментни корекции на пазарата. Да. Уловката е само да не сте вътре в пазара, когато стават тия корекции. Да. Или да имаме буфер капитал, все пак, който да пуснем да работи. Да. Разбира се, точно така. И аз, нали, точно за това ви споменах тия периоди, които са, нали, октомври 2007, септември 2000-та и март 90-та година, когато пак имаше едни такива хубави заглавия, пак имаше едно изравняване на индексите, нали, т.е. рисковата премия започна да се неглижира, пак имаше един оправдан оптимизъм, но след това, когато пазара навлезе в един период на корекции, т.е. на нормализиране, възстановяване на рисковите премия, те няма как да не се възстанови. Нали, разбира се, това става за сметка на котировките и губят онези, които са влезли последни. Защото, нали, след като имате от началото на годината вече повече от 7 месеца, нали, там 20% ръст на Standard & Poor's, много хора започват да инвестират в този пазар, защото, нали, с усещането, че те са изтървали част от печалбата, да хванат поне остатък. Нали, как беше, когато вашия портиер и ваксаджия започнат да говорят коя компания се е сменила изпълнителния директор и колко дивиденд раздава, време е да бегате през глава от пазара. Да. А в момента мога да ви кажа, че огромна част от малките инвеститори са вече вътре на този пазар. Между другото, фактор за така увеличението на борсовите индекси беше навлизането на доста нови инвеститори, които бяха стимулирани от фискалните пакети и специално на американското правителство. Администрацията на президента Байден, както знаете, продължи с тия антиинфлационни пакети, не знам какви беше още пакети. И именно тези стимули, които бяха налети под формата на различни помощи, които накрая стигнаха до домакинствата, се преля след това на финансовите пазари и доведе до увеличението на тези индекси. Сега има обаче един индекс, който гледа дериватите, нали, който е базиран на дериватите, потоците от деривати и всъщност поведението на този индекс, ще ви изпратя графиката, може да я покажете на зрителите, поведението на този индекс показва, че ние сме в момента точно в точката, в която корекцията е въпрос буквално на няколко седмици. Най-вероятно според мен септември ще видим такава корекция на пазара и тя ще бъде доста дълбока, ако се развият всичките събития, за които говорим. Да, напълно съм съгласен с вас. На база на тази рискова премия доста абсурдно е да се задържим там дълго време, т.е. И аз напълно споделям вашите възгледи и с това да ви благодаря. Наистина отново много интересни неща, много интересна информация. Сигурен съм, на мен със сигурност, а и на аудиторията беше изключено полезно. И с огромно удоволствие на напред във времето, като премине 1-2-3 месеца, бихме се радвали отново да ви поканим за обзор. Аз ви благодаря за поканата, с удоволствие. Да. Довиждане и до следващия път.